Здравейте хора, аз съм Ави и се радвам, че отново сме заедно. Както сте вече видяли от заглавието, в днешното видео ще видите какво си готвим през ежедневието. Не са специални рецепти, имам отделни видеа с по-специални рецепти, но това са наистина ястия, които в повечето случаи аз си променям рецептата, така че на мен да ми харесва, така че да е по-здравословна и като цяло е много добра инспирация какво да си изготвим. Аз също обичам такива видеа и често гледам, когато се чудя какво да си готвя. По принцип си правя списък за през цялата седмица какво ще готвя. Правя си списък с покупки, винаги така пазарувам в магазина и ми е много по-лесно. Така че надявам се днешното видео да ви хареса. Приятно гледане! А днес за вечеря направих една от любимите ми салати. Тя е с синьо сирене и грозде. Невероятно вкусна е. Мисля, че добавих и малко куску. Това е запеканка. Предварително сварявам картофите, след това в тавичка ги намачкам. Върху тях слагам пилешко, предварително на тиган, подготвено с червена чушка, маслини, общо взето каквото обичате. Отгоре съм поръсила и с кашкавалче. Много е вкусно. Ням! Това не е мое произведение, но пък е изключително вкусно. Райска, чешка рецепта с говеждо месо. Много вкусно, много полезно. Може някой път да снимам как го готвя. Тук съм правила пиле жулиен. Вече не си спомням за вечеря или за обяд. Знаете, класическа българска рецепта. Невероятно вкусна. Когато нямаме много време вечер, това е добра идея. Това е отново чешка рецепта. Казва се кнедлики пълнени с плодове. Аз най-често ги пълня с сливи, защото ми е много любимо. Не знам защо се променя така светлината, но исках да ви покажа. Ако решите да пробвате нещо нетипично, много е вкусно. Това отгоре е извара и мак. Слага се също така и пудра захар, но тя не се вижда толкова много. Много е вкусно, много. Днес за вечеря имаме пастърва с печени картофки. Много го обичам, както аз, така и малката. Рибка ядем като цяло доста често. Правя я в фолио и в фурната с много подправки. Така става много ароматна и вкусна. За вечеря реших да правя домашна пица от тези здравословните. Направих я с яйца, котич, като котич го оставих да бъде в цели парченца, не съм го пасирала и добавих няколко лъжици на око. Общо взето го направих с пълнозърнесто брашно. След това го изсипах на хартия за печене и го пекох около 10-15 минути. Ето тук ви показвам какъв котич съм ползвала. За отгоре съм сложила общо взето каквото имаха в хладилника, малко шунка, саламче, маслинки и доматки. Това са общо взето и любимите неща, които ни харесват. Това са маслините, които съм използвала. И добавих малко от лютото на баба. От него се слага наистина малко, защото е много люто. Понеже нямах пасирани домати или доматено пюре, затова сложих за основа кетчуп и разбира се отгоре поръсих с кашкавал. Ето така изглежда готовият блат и след това започнах да подреждам нещата отгоре. Ето и така изглеждат подредени. Общо взето пицата е малка, подходяща е най-много за 2 човека. Пекох още около 15 минути, след това сложих само кашкавала леко да се запече и ето така изглежда. Като цяло аз обичам от по-дебелите теста, така че тази стана много финна и не ми е от любимите, но пък поне веднъж опитах. Днес за обяд спретнах една мусака. Какво е българка, ако не умее да готви мусака? Още повече на моите колежки много им е интересно как я приготвям, така че реших да сготвя и да занеса на работа да опитат. Разбира се, с кисело мляко, как иначе, една от любимите ми рецепти. Днес отново пробвам да правя домашна пица. По принцип вечер, когато не ми се готви, изваждам каквото имам от хладилника и започвам. Този път май беше без котич. Отгоре сложих моцарела, саламчета, шунки, маслинки и общо взето това беше. Ето така изглежда и в готовият си вид. Много бърза вечеря и е по-здравословен вариант.
Днес за обяд направих райска, отново чешка рецепта. Този път обаче вместо с говеждо я направих като гюфтенца от говежда кайма. Много вкусно, е едно от любимите ястия на Емичка. Това са плешки бутчета, тя ги пека в затворена тавичка или по-скоро стъклена йенска, мислим, че се казва. На български правя ги с картофки и много подправки, като вид маринада. Става много вкусно и месото е страшно крехко. Тук направих една бърза торта. Не изглежда кой знае какво, обаче стана супер вкусна. Това е бисквитена торта с сметана, заквасена сметана, боровинково, сладко и не знам си още какво слагах, вече дори не помня. Това е нещо като чушка бюрек, само че правена в ерфрайера и е без пържене, разбира се. Отново стават порцията за 2 човека. Подреждам най-отдолу чушките и отгоре изливам смес, направена с яйца и сирене. Общо взето става много бързо и е доста здравословен вид храна. Това е по-нездравословен вид. Това е чешка рецепта за сладкиш, казва се бубланина, отново с боровинки, тъй като това лято събрахме много от гората, така че общо взето всичко готвех с боровинки. Едно от любимите ни десерти. Вижте колко е мекичко, стана много вкусно и е много бързо за приготвяне. Днес правих за обяд на Емичка домашна супичка с говеждо месо. Стана супер вкусна и съдържа голямо количество колаген, така че от тях правя по-често и си хапваме заедно. Днес за вечеря имаме рибатон с картофена каша. Тя се прави с много подправки, но заради Емичка сложих по-малко. Става много лесно, много бързо на тиган за няколко минути и е невероятно здравословна. Днес за обяд имаме отново чешка рецепта, по-нездравословна, но отново любима. Това червено зеле, понеже е по-насладко направено и е невероятно вкусно. Обожавам го с всякакви рецепти. Свинското месо го правя с лук, подправки, отново в тази йенска и за час и нещо. Го пека в урната, а тези кнедлики не са здравословни, но са невероятно вкусни. Днес това е вечеря, която я подготви Ондра, но все пак я снимах, тъй като я презентираше много интересно. Имаме свинско чисто месце, много лесно и бързо се подготвя, а отдолу имаме сладък картоф. За гарнитура направихме една бърза салатка. Сложихме доматки, репички, зелена салата, не си спомням какво още. Това е лазаня. За първи път подготвих лазаня и стана невероятно вкусно. Малко ми се слепиха самите блатове, но надявам се следващия път да е по-сполучливо. Но на вкус беше невероятно, на всички много им хареса. Вие обичате ли лазаня? Аз за първи път я правих. Това е отново чешка рецепта, свинско месо с моркови и за гарнитура картофена каша. Отново става като цяло бързо и много ни харесва на цялото семейство. Много лесно става и за повече хора, ако готвите за повече. Това е за накрая един бърз десерт, класически кекс. Направих го с 2 цвята, добавих и какао. Стана много бързо, естествено, и много вкусно. Общо взето за един ден изчезна. Това е от мен за днес. Ако искате да видите как приготвим повечето от рецептите, може да погледнете в каналът ми в TikTok. Тук отдолу някъде ще изпиша как се казвам. Отиваме навън, защото малката вече няма търпение. Така че чао и хубав ден!